Алекс и днес ще бъдем как агент 07. Тъй, че абонирайте се за канала now. Абонирайте се за канала сега. Или лайкнете. Днес ще видим новия апдейт, който е на агенцията. Добре, ще караме. Караме. Която е къща. Избрал съм някакъв. Ето, вече хората си ги взимат. Ето каква е къщата. Сега ще вземем и наш. Ще ви покажа една тайна, която е свързана с агенцията. Така търсим. Както знаете, има много къщи. Днес ще видим най-новата. И така, къде е новата къща? Ето. И така. Това нещо като изоставам. Това нещо още, това е още по-добро. Не, това по-скоро е пур къща. Да! Не, човек, видя. Чакайте, дай пак. Вижте, цъкате ръчката. Ей! Не, човек. Яко. Изглежда много страшно през вес. Не знам къде отиваме. Става се по-крипи. Вече бяхме тук, не? Ето какво е било. Обиколихме го. Това е супер крипи, хора. То нов апдейт е. Не е пур къща. Това не е пур къща. Един вид е, ама. Много яко е. Ай, навън да обиколим, да видим да има там някакви. Не са една тайна. Ще ви покажа и още една тайна по пътя. Тъчайте, лайквайте и субскрайбвайте. Отиваме към колата. Та-да-дам! Така. Съжалявам, изключих слушалките. И така. Съжалявам, че ги изключих. И така, отиваме към... Отивам да ви покажа следващата тайна. И така.
Не знам какво е. О, това е за водата. Оставям ги както бяха. Тук. Тук няма тайни. Това не го помня. Доста нови неща има тук. Трябва да се... Тук трябва да натиснете зеленото копче. Така не съм го натиснала и тук има едно зелено копче. Зад колоната, като се качите. И като го натиснете, и тук се отваря. Там, че да бъда го натисна. Готово. Вижда каква намирам. Печатница за пари. Добре, трябва да се връщаме. После, за да излезете, стиснете зеленото копче. Така. Нататък отиваме. Има още едно тайна, която е в болницата и трябва да ви я покажа. Вместо стълба може да се покатерите. Трябва първо да се покатерите тук. После горе. И готово. И това тук е на ангелчета. И това тук има експерименти. Вижте какво. Натиснете това и почва да гори. Това е цялата тайна. Не е много голямо. Но пак е нещо. И така, агент, все пак съм агент 007. Сега към последната тайна. Иначе те тайни са стари и не са от апдейта, тъй че аз ги правя, тези тайни са свързани само с агенси. Москвичо го оставяме. Идват тук да го ротам роби. И така. И вижте какво. Тук трябваше да светват 1, 2, 3, 4 или 5. Не помня как трябваше да бъдат. Но съм го гледал в YouTube, пише го тук трика. И така. Да, ето тук го пише. Да, и това нещо някакси се отваряше. Power on, power off. Някой тук дойде. И тук има нещо. Някакво място. Не знам. Кабели. Ехо, има ли някой тук? Няма край. Ужас. Айде да сме по-бързи. Какво? Слава Богу, не. Супер бъгна си Москвич. Това беше, приятели. Тъй, че на момента трябва да се абонирайте и лайквайте. Сега имате 5 секунди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
тест. Това ако не сте събуни. Ми така че, чао и чао, приятели, чао и до нови срещи.